Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Утро на 2 септември. Вие сте с първата за деня емисия Посвети у нас. Аз съм Ангел Пончев. Димитър Стоянов, известен като Митко Русия, беше прострелян с нощи на паркинг срещу окръжна болница в София. Ранен е и сина му потвърдиха за Посвети у нас от СДВР. Двамата сами са отишли в спешното отделение на болницата. От здравното заведение съобщиха, че са приети в реанимация с опасност за живота. На 50-та годишния Димитър Стоянов е направена спешна коремна операция. 20-годишният му син е прострелян в челюстта. В района около болницата имаше засилено полицейско присъствие. Това е и пореден опит за покушение срещу Митко Русия. Последното беше през 2016 година, когато стреляха по джипа му на столичния булевард Цареградско шосе. Но Русия се отърва само с одраскана от счупените стъкла ръка. Той има няколко криминални регистрации за лихварство. Започва регистрацията на партиите и коалициите за участие в изборите на 27 октомври. Приемането на документи в Централната избирателна комисия стартира в 9 часа и 30 минути тази сутрин и ще продължи до 11 септември. От ДПС ново начало на Делян Пеевски са подали електронно подписано заявление за регистрация за предстоящите избори 5 минути след полунощ. Това съобщиха от пресцентъра на ДПС в писмо до медиите. Не е ясно обаче как в ЦИК ще приемат заявлението, тъй като в официалната хронограма не се казва дали документът може да бъде подаден онлайн. Вчера представителите на двете крила в партията пазиха място пред ЦИК, за да бъдат символично първи за регистрация на изборите. И двете формации на Доган и на Пеевски твърдяха, че са дошли преди другите. Кой ще регистрира автентичното ДПС, зависи от Централната избирателна комисия при евентуално обжалване от Върховния административен съд. Напрежение за регистрацията за изборите има и при Българската социалистическа партия. Националния съвет задължи Корнелия Нинова да упълномощи временно изпълняващия председател Атанас Зафиров да я представлява пред ЦИК, но тя отказа и беше изключена от партията. Тя вече упълномощи приближените Георги Свиленски и Иван Ченчев да ръководят процеса по регистрация. Вчера обаче и те бяха изключени от БСП. От партията се заканиха да сезират прокуратурата, ако хората на Нинова се опитат да регистрират БСП за вота на 27 октомври. От света десетки хиляди се включиха в протести в Израел след оповестяването на смъртта на шестима заложници в Газа. Те обвиняват премиера Бенямин Нетаняху, че не прави достатъчно за постигане на сделка за освобождаване на останалите похитени от Хамас на 7 октомври миналата година. В Тел-Авив се стигна до сблъсъци с полицията. Около 20 души са арестувани. Ръководителят на най-големия профсъюз в Израел призова за обща стачка днес, за да се окаже натиск върху правителството. Летище Бен-Гурион, който е основният въздушен транспортен център на Израел, ще бъде затворено от 8 часа сутринта. Общинските служители в Тел-Авив също няма да работят. Асоциацията на израелските производители също подкрепи стачката. Кит Белуга, набеден за руски шпиони, беше открит мъртъв край бреговете на Норвегия. Морският бозайник, наречен Хвалдимир, беше забелязан преди 5 години, оборудван с GoPro камера. Това предизвика съмнение, че китът е използван за шпионин от Москва, обвинение, на което Русия така и не отговори. По тялото на белугата не са открити видими наранявания, не са известни причините за смъртта. Тялото на кита ще бъде изследвано. Предполага се, че Хвалдимир е на около 15 години. Доста крехка възраст за този вид морски бозайници, които доживяват до 60 годишна възраст. Името на кита е комбинация между норвежката дума за кит Хвал и първото име на руския президент Владимир Путин. Джордж Клуни и Брад Пит се завърнаха на кинофестивала във Венеция за световната премиера на филма «Вълци единаци». Актьорите предизвикаха истински фурор сред феновете и фотографите. Новият филм е класически екшен трилър за двама вълци единаци, наети
независимо един от друг, за да покрият конфликтна ситуация, в която е замесена прокуратурата. Режисьор е Джон Уотс. Филмът, който е в конкурсната програма на престижния кинофестивал, излиза за кратко по кината на 20 септември, преди да излезе седмица по-късно на TV стриминг платформа. Какво ще бъде времето днес, ще разберем след секунди от Павлета Терзийска. Аз ще съм отново заедно с вас в 8. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.